Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми колега Кирилов, Вие така много подробно описахте на практика процедурата, какво се случва в Правна комисия, пък после в Бюджетна, за да стигнем тук до, в този час. Въпросът е обаче какъв е резултат от всичките тези действия или бездействия? Защото Вие твърдите, че искате да направите някаква реформа в системата на съдебната власт. Променихте законите, променихте Конституцията, вменихте нови функции на инспектората. Ние бяхме против тази реформа и все още сме. Но така или иначе Вие тръгнахте някакви стъпки според Вашето разбиране да реформирате системата. Тема тази система и тази реформа не е завършена, защото Вие на практика не осигурихте финансиране. И системата на съдебната власт, като част от сигурността на България, защото такава е политиката и към останалите сектори, уважаеми колега Кирилов. Защото в една правова държава органите, които са призвани да следят за правовия ред, това са прокуратурата, съда, създават специалните съдилища и прокуратури, специализираните, но не ги финансирате. Същото е състоянието и в системата на сигурността. Нито една от службите ни, нито една от службите ни в ситуация, в която се намира България днес, не е достатъчно финансирана. И тук това много добре го знаят колегите от специалната комисия по контрол на службите, и мисля, че и Вие го знаете. Но това е в контекста на системата за сигурността на България, защото и системата на съдебната власт също е един стълб от тази система. И такава е политиката на този бюджет през следващата година. Не дофинансиране на тази система и на тези реформи, които Вие ги започнахте в крайна сметка. Благодаря Ви. Благодаря, уважаеми господин Попов.